Ела в света на твоите мечти. Да стана банкер, откак се помня, кой мечтая аз. Банкер. Първа супер изява на Коста Марков. Карам си трабанта, нямам обифон. Албум, от който печелите хитове с висока лихва. Станете истински банкер. Коста Марков. Представя Pioneer Studio. Всички предавания, филми и сериали, анимации, ако не пропуснеш и си на време можеш да гледаш, пропусни и си гледаш на онлайн. Представям ви новия онлайн типул Баян Леком за България и цялата страна. Баи и фаната в повече от телевизия. Бай Иванта, повече от телевизия. Двама мъжа и половина всеки делник по Бай Иванта В. Животът дава и втори шанс, но съдбата е безкомпромисна. Последен изход. Наемете на видео със съдействието на Индекс България, официален дистрибутор на Dell Computer. Шоколадова вафла Троя. Хвани пика за рогата. Пест. Соковете на живота. Двама мъжа и половина всеки делник по Бай Иванта В. Приятно гледане с Джак Даниелс. Препоръчителен родителски контрол филма не се препоръчва за лица под 14 години.